Днеска почнуваме с Counter-Strike Global Offensive. Нещо мултиплеерът ме зезна. Ей, превазки и покажа, може да всяки преработи. Ето какво ще гледате. Избираме едно поле и погледнете колко место има. Join the game. Лога се появи и веднъж се изключва. Тук играем на ботови, но не на обични. Мислям на обични ботови на мапата на 2, но не на Medium Bots, тук на Expert Bots или на Hard Bots. Бидейки на Expert са прям много тежки, не можем да се борим, значи на Hard са и страхотно играм на мултиплеер, само са глупи, лесно можем да ги зезнам. Днеска инсталирах, па нема в събавим време да снимам. Сега снимам. Може и микрофон повторно на работи. Повторно. Не е така нещо. Ето зезното ми стои до устата, а не е горе. Не можем, бидейки гумен не се върти, само стои на едно место. Но виждате всеки може да ми разчаре. Ако трябва наопачки го оставам, вече го средам това. Само малко почекаме сега, бидейки компютърът не е толкова бърз. И малко почекаме, за това да се направи. Па, ще да го докажа, значи. Вас попрашам в удобие от Ola и от C7.6, кое да я отберам. И не може да чекам. Най-веднъж линк и я инсталирах. Значи я инсталирах веднъж, само ще не е в линк. Право да включим нещо погрешно направих при инсталацията. Па мога да инсталирам и отново да инсталирам. И случайно я включив и гледам черен екран. Стискам Enter, не работи. И просто не работи. Кога включих мапата, не ми се върваше дека я играм. Придадох на моята сестра, тая да игра. Само малко да го намаля микрофон, бидейки е много гласна. Ще биде много гласно до края микрофонът. Dust 2. Значи ще видим сега Counter-Terrorist. Специален. Само да ми се активира серверът. Извинувам, вака ще малко повече чекаме. Но така се коеш. И кога не снимам, вака чекам. Значи ги почекам още малко. Не знам защо не се кара. Defusing the bomb. Need support. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Това беше за днес Watermaster и сега завършим епизодата. Ви благодарам, че ме гледахте. Се гледаме бързо. И чао!